Спокойна бе! Аз чистя, не шкуря! Натискаш ме като за последно, ще остана без косми! Малко понежно, моля! Твърде много бас! Дробовете ми се пръснаха! Ти искале купон, но ми даде смъртна присъда! Сега ще чуваш само пращене! Намали звука, убиец такъв! Не ме хвърляй в съдомялната, убиецо! Жегата и солта изяждат острието ми! Измий ме на ръка за 5 секунди, ако искаш още да режа домати, а не да ги мачкам! Смили се! Сложи ново масло, а? Аз ще го превърна в кал за 5 минути. Твърде те мързеше да ме смениш и сега пропускам целия буклук директно в лагерите ти. Гледай как металите ти почнат да стържат. Как го правиш това всеки път? Вкарваш ме нормален, изкарваш ме като спагети. Навивай ме внимателно, бе, човек! Аз не съм тест за търпение! Помощ! Изригвам! Казах ти, че млякото не се оставя само. Сега цялата ти печка е в бял ад, а аз ще загоря отдолу. Къде гледаш докато скролваш в ТикТок? Изхвърли ме вече. Ползваш ме от месец и вътре в мен има повече живот, отколкото в гората. Сменяй ме всяка седмица или ме дезинфекцирай преди да съм те разболял. Гнусно е! Ох, препих с масло. Не ме чакай да запаля, отивам да повръщам в ауспуха. Да ти е честит ремонта! Брат, пак ли ме държиш на 2% цял ден и после ме набиваш зарядното като в спешното? Аз не съм батерия за оцеляване. Зареждай ме на време и спри да ме ползваш докато се зареждам. Чорап! Глътнах чорапа ти! Моторът ми се топи, а ти продължаваш да натискаш копчето. Спре ме преди да съм експлодирал в хола ти! Почисти тръбата! Не ме кипвай в микровълновата. Убиваш всичко лечебно в мен с тази жега. Ако съм захаросан, просто ме гушни в топла вода. Искам да те лекувам, а не просто да те подслаждам. Напъвай още силнико. Мислиш, че ще се отвия? По-скоро ще ми скъсаш главата и ще ме оставиш в главината завинаги. Ето, кръц! Сега ме вади с бормашината, ако можеш. Сега съм виновен, нали? Не работи дистанционното. А батериите кой ги вади за други неща? Дай ми ток и ще ти дам канал. Бръскам се. Кожата ми се къса. Остави ме на зарядното твърде дълго и сега съм малка бомба до главата ти. Изключа ме преди да съм направил бум в полунощ. Прозорците ти се потят в колата, натри ги с мен, обикновен картоф. Моята скорбяла прави невидима стена срещу парата. Сега виждаш пътя перфектно, дори в най-големия дъжд. Пана ги! Твоите косми в сифона са моята армия. Направихме непробиваема стена и сега ще те накарам да се капеш в собствената си мръсна локва. Вземай вендузата, ако смееш. Ще стоиш ли още и ще ме гледаш или ще вземеш нещо? Аз не съм телевизор! Затвори ме! Сметката за ток не е шега! Ох, краят ми дойде! Казах ти да не стоиш до ръба! Ескалаторът ме яде жив! Сега ще останеш с една обувка и много срам! Дръпни си крака бързо! Хладилникът ти мирише лошо? Остави ме вътре! Аз не маскирам миризмата, аз я изяждам! Поглъщам всеки лош дъх и оставям храната ти свежа.